И какво става, хора? Днес ще снимам Try Not to Laugh Challenge. Ще спусна камерата, защото трябва да виждате дали се разсмивам. Този път съм сам вкъщи. Най-яката тениска с емоджите на маймунки. И това клипче, което съм избрал, надявам се да е забавно. И Try Not to Laugh с деца. Ще направя възможно най-малко камерата. Колкото нали да му виждате да се разсмивам и да виждате клипа. Пускам. Ще намаля малко. Ти как? Защо се разсмивам? Той не е смешно. Ще се приби. Ти много искам да го направя и аз. Как ще го направиш към асфалта, бе? Тъпа работа. What? What? Не, между другото, този скейтборд от нея трябва да постоянно да клачи наляво, надясно краката си, за да върви. И той иска да се спусне надолу с такъв. Няма свърши много добре. Не! Как? Мале, съм твъс направо. Застана на място. Някой ще падне, сигурен съм. Тъй как гледаме и вляво е най-хамало. Най-хамало беше. Виж го. Ще не му интересува. Как се наципи? Как се наципи? Пънк. Ти изглеждаш гадно. Добре, само момиченца някакви там пеят и някакво момченце отива. Къде седна? What? What? Ти много злобно е. Вау. Значи трябва да лява, ама е скучно, като не се разсмееш. Той не беше кой знае какво. Той е по-як, отколкото смешно, между другото. Майко, как се нацепи! По лице, човек. С кой си говоря, между другото, човек? Кво? Ще паднем. Да не повярваш. Как падна? Много сме пили. Едва ми държат краката. След 3 ръки. Не. След 3 ръки. Не, пак ще падна. Гледай. Класа. Как можеш да нагазиш в такава вода, бе? Ти беше гадно. Ти си направил... What? Ти не беше кой знае какво. Те. Първата май най-добре го направи. Не, последната беше перфект. Че се нацепи. Добре, с така скоро, освен да паднеш във водата. Майко! От ли се? Той ще се скъса, сигурен. Не! What? Как падна? What? Цялото е в кал. Че гадно. What? Ти беше, да я знам, тъп. What? Къде падна, бе? Че яка шапка има ти.
Ти беше най-доброто скачане, човек. Че ми паднаха и гащите. Ти много малко да се сили тебе. Не, ще удари. Те се е засилил още, ти обут ли си? О, много, що се сечеше? What? Сега пак ще разплаче. Ето. Мале, ти излежа много гадно, е. Ти излежа супер страшно. Не! Мале! Не, боли само като гледам. Къде го избута? Какво? What? Искам пак да го видя. Избута го, тръгва му се кара, пълно време реши, че ще реве. What? Не, бе, брат! Какво искахте да направите, бе? Мале! Виж го как гледа този, бе. Пили сме доста. Ето и първото много добро, бе. Опа, май ще падне. То с първия много добър, бе. Къде са тези, човек? Значи яко. Много яко място този гол. Ще падне по лице. Дано да ми копират клипа. Много е яка песен, само не искам да ми копират и клипа. Не, няма да копират. Гледах да не се чува, затова говоря. Може да се обърне, нали, ако иска. Кой са отрепани, добре, ти, да. Така се играе Харгяс. Мале, как падна. Сещам как малкото ще падне, не големия. Той е един голям. Къде я хвърля? What? Той къде влезе, бе? Кой гледаме? Ясно. Мале, имам чувство, че мърташ направо. Ти, че як. То сколкото добре се набира. Направо кърти. Усещам как ще се удари с ластика, човек. Човек, на кой говоря, че казвам човек? Прав бях. Какво направил? Двата му крака в един кръчол ли са, бе? Да. Има опашка. Уау! Тя те скрешиш предварително, тя знаеш, че ще падне. Айде де. Отпред има ограда. Какво ще се нацепят? Ще спрат до някъде. Мале ми се, ще блъснат кучето. Но и не са нацепи в оградата, бе. Боже. Ще го изгледам целият клип, между другото. Остават няколко минути. Моя стана за сега почти 10. Нищо му няма.
What? Какво? Ти малко се беше събрал в този кашон ли, бе? Ти пак искам да го видя, бе. Ти малко се беше събрал в кашона. Виж го. What? О, сега ли трябваше? Чакайте малко и сега пускам клипа. Пускам клипа отново. Ти малко тъкмо се отрепа, добре. Сега или малко или големия ще падне. Или двамата. Да, най-добре. Майко, ти ме изкефи. Много добре, перфектно. Те, пусти го по средата и се опитвай. Топа работа. Аре де. Имаме си Лео Меси. Каква е тази засилка? Тя ще се умре докато стигне топката. What? Големите футболисти. В смисъл американски там. Мали, някой ще цопне. Пилото ли е, бе? Не, пада! Как спря, бе? What? Какво? Как спря, бе, човек? Татко ми показва следващ клип. Ще го изгледам до край. Втора част няма гледам. Той няма да стане добре. Последното беше най-добро. Добре, надявам се клипа да ви е харесал. Много рядко взех да качвам, просто нямам време за тъпото училище. Ако ви е харесал, оставите един лайк, абонирайте се и бай-бай.